Кръчасането започне. Единият е с повечко брада. Той има 10 коня отгоре. Почти пин. Въздържа се от 1 месец без секс и това става. Това е истината. После жена му обаче му пищи. Така се слипва и на жена си. Казва, не може. Няма фал. Това мартиници всъщност не са мартиници, а това е някакъв айтем, дето му убива силата. Ако ги махнеш, ще го унищожи. Минус 20 коня. Плюс 20 възпаление. Да. Възпалено ми е всичко. Таймче! Хайде. Таймче! Да си посидял. Точите! Искам да напиеш, че. Наболи, бе? Габи! Габи всички го пият, няма смисъл. Клип. Зън. Щом си играеш така, малък си. Ама Заки, ти преди не можеш да го правиш това на него, като беше млад. Лявата ръка, коя е по-здрава? Тук бицепса на Заки е изгърмял вече. Никакъв шанс. Заки загря вече след 2 часа. Зън! Ready, go! Айде! Ах ти! Чупената китчица! Ето го и Габи! Нашия... Кой е дошъл? Ледения! Той е анонимния! Анонимния гей! Знаете ли каква е тайна на анонимния? Тайната на анонимния, че идва в края на тренировка. Широкия свинтер! Просто идва в края на тренировка. Дай, момче! Айде! Казва Ready Go, давай. Ready go! Нямаше Ready go, то беше забавяне. Това ще е Леван, аз съм дева. Шок на главата. Така разкри силата, потенциала. И сега, Ready go! Yes! Пълен пин. Това се нарича чекия. Щак. Той използва рамото, но се отказва.